2023 година. Днес всички вие, дошли от близо и далеч, сте тук с една ясна и категорична цел – да станете свидетели на голямото там. Точно тук, днес и сега, в сватбен салон Студио Иванови, един мъж и една жена ще свържат живота си завинаги. А сега ми позволете да ви представя главните герои в днешната приказка. Дами и господа, пригответе се, защото ще ви върна няколко години назад. И тук при нас ще дойдат най-гордите и най-щастливите. Онези, които с много любов и всеотдайност създадоха, отгледаха и възпитаха своите деца. Уважаеми гости, моля за вашите много силни аплодисменти за най-важните гости. Моля, посрещнете първо родителите на публиката. Марио! Добър вечер, уважаеми, и добре дошли. Честита днешния ден, защото за вас днес определено е голям празник. На днешния ден, на 12 август, вашата дъщеря Александра ще свърже завинаги живота си с нейният избранник Сел. Сигурна съм, че днес вие наистина сте много щастливи. При вас обаче ще поканя и другите щастливи родители. Дами и господа, на сватба, като на сватба. Закъде сме без свекърът и свекървата, силни аплодисменти за родителите на младоженеца. Добър вечер и добре дошли на вас в сватбен салон Студио Иванови. Честит да днешния ден, честит празник, уважаеми родители. Защото днес вашият син намери любовта на живота си в лицето на тяхната прекрасна дъщеря Александра. Уважаеми гости, ще ви помоля още веднъж много силно да аплодирате родителите на булката и родителите на младоженеца. Най-важните и най-щастливите гости днес. Скъпи гости, а сега се пригответе, защото тук при нас ще дойдат избраните, най-добрите приятели на младоженците. Онези обаче, които днес ще ги наричате с кратките имена Дамът и Гумата. Моля за вашите много силни аплодисменти за Евелин Исмаилова и Рифат Исмаилов, Дамът и Гумата. Аплодисменти, разбира се, и за кола номер 2. Ейли. Дами и господа, когато избираш кумове, избираш приятели за цял живот. Да си кум е чест, която се пада веднъж в живота. Не така куме. А кумата тази вечер е просто ослепителна. Аплодисменти, дами и господа, за жената облечена с най-страхотната и красива рокля. Аплодисменти, разбира се, и за прекрасната на моя кума, която днес също изглежда страхотно в чест на младоженците. Уважаеми родители, уважаеми кумове, драги гости, ще ви помоля всички да станете на крака. И с най-широките си усмивки и най-бурни аплодисменти да посрещнем най-красивата и най-чаровния. Жената в бяло. Онази жена, която днес е облякла своята булченска рокля заради своят мъж. Моля, посрещнете онзи младоженец, който ще запомни завинаги днешната дата. Тя ще остане завинаги в неговото сърце. Дами и господа, в лицето на любовта тук ще пристигнат
Булката и младоженеца. Стъпвай, пристъпвай, Булчице млада. Стъпвай, пристъпвай и назад не се обръщай, за да не разплачеш татко и мама и своята рода голяма. Ела се вие превива, мома се с рода прощава. Ела се вие превива, мома се с баща и майка прощава. Прощавай, мале, прощавай. Това, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До днес, майко, тебе слушах. От днес нататък, моят мил съпруг ще слушам. Прощавай ти, тате, прощавай. Много съм ти ядове създавала, но и много съм ти цветя насадила. До днес, татко, тебе слушах. От днес нататък, Аксел ще слушам. А какво би казал младоженецът на своите родители? Мила мамо, мили тате, много мислих, премислях и накрая реших. Тази красива жена аз обичам. За нея искам да се оженя. С нея искам да остарея. И нека нашите деца растат здрави, весели и щастливи, за радост на вас, за радост на всички нас. И така както се отделя жито от слама, така се отделя и мъжко чедо от мама. Излез, момкова майко. Излез да видиш какво добро иде и още по-добро ти води. Гълъб иде, гълъбица ти води. Син ти иде, снаха ти води. За него промяна, за тебе, мале, първа отмяна. Расна и порасна момчето ти и свой дом иска да създаде. Стопанка по сърце си избрал. Още веднъж аплодисменти за твоята стопанка, за твоята прекрасна булка. Скъпи младоженци, запомнете днешния ден, 12 август 2023 година, защото именно тук, в сватбен салон Студио Иванови, е първият ви семейен празник. Днес наистина е едно голямо тържество на любовта. Пазете голямата си любов, топлината на чувствата и пламъка на страстта. Но най-важното – уважавайте се и се обичайте. А сега тук пред вашите родители, пред вашите кумове и пред всички тези близки приятели и роднини, които сте извикали от цялата страна, съм длъжна да ви задам един въпрос. Щом сте тук, най-вероятно сте мислили достатъчно. Щом сте тук и ти си облечена в бяла булченска рокля, съм сигурна, че отговорът трябва да е да. Но аз съм длъжна да попитам всеки един от вас. Не знам, не съм сигурен, не може би, а твърдо и категорично и ясно да. Обаче, първо ще попитам булката. Вие, Александра Цанкова Рашева, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Аксел Весков Асенов? Да го уважавате и почитате в добро и зло, богатство и бедност, здраве и болест. И булката каза... Аплодисменти за нея. Вие, Аксел Весков Асенов, съгласен ли сте да вземете за своя законна съпруга Александра Цанкова Рашева? Да уважавате и почитате в добро и зло, богатство и бедност, здраве и болест. И младоженецът каза... Да! Дами и господа, чухте ли нещо? Аз не чух. Да! Нали? Силно и категорично?
Да! Това вече е отговор. Обръщам се към кумът. Куме, ще има ли сватба или няма да има сватба? Ще ги женим или няма да ги женим? Ще ги женим. Добре. Тогава заповядай първи да положиш подпис върху брачното свидетелство. Ред на госпожа Исмаилова, заповядайте. И нашата прекрасна булка да заповяда да положи подпис върху брачното свидетелство. И финалният подпис, дами и господа, е на Негово Величество Младоженецът. Уважаеми гости, уважаеми родители, всички подписи са на лице. За мен е огромно удоволствие и чест да ви обявя за законни съпруг и съпруга. Драги гости, моля аплодирайте най-младото и най-щастливото семейство на територията на Република България. Вашето семейство. И както казват във филмите, можеш да целунеш булката. Сега. И така както брачните хълки нямат начало и край, нека така безкрайна да бъде и вашата любов. В миг на красиво безмолвие, когато очи се в очи да глеждат, ръцете заменят венчални хълки. С тази хълка вие се съединявате завинаги и от тук насетне вие ставате съпруг и съпруга. Скъпи младоженци, традицията повелява свекървата да ви захрани с хляб и мед, за да е сладък живота ви като меда и топъл като хляба. Тя си знае. Сега е на кумовете, на едно по-голямо парче на кумата. Както валява традицията. Няма да го задам. Не се притеснява. Аз па най-малкото за него. Я още малко, че ще ми се разсърди. Той се афял. Я още малко. Куме, запомни, днес каквото кажеш ти, законен да знаеш. Хайде да мога да те помага. Да сте здрави и щастливи. Уважаеми гости, вашите аплодисменти за най-добрата свекърва за цялата 2023 година. А сега предлагам на младоженците и на техните кумове да опият първата глътка на семейното щастие. Обаче куме, работа трябва да се върши на тази сватба. На тебе се пада тежката и отговорна задача да отвориш сватбеното шампанско на новото семейство. Имаш право на един жокер, помощ от комата. Ще го използваш или няма да го използваш? Не, жокер не използвам аз. Край е случай. Трябва да проверим.
Не. Махни железото. Аз съм от обратно. Това вече е друго, аплодисменти за това. Вземете чашите в ръце, налейте струйното, преливо вино. Пожелайте си все хубави неща и бъдеще щастливо. Здраве на вас, на здраве на вашите кумове и се пие до дъно, за да няма сълзи в очите на нашата прекрасна внука Александра. Здраве до дъно! Дано казват, че виното горчи, нали така? Може ли да извикаме силно горчиво? Горчиво на техните кумове. Дами и господа, традицията повелява да е в бяло. Традицията повелява да се пие шампанско, направихме го. Традицията повелява. Този от вас, който чупи по-голямото парче на питата, той ще командва във вашето семейство. Моментът е наистина много важен, така че съсредоточете се, внимавайте, подгответе се. Само лапи крачка напред. Обърнете се с гръб един към друг и си вдигнете високо горе ръцете. Нали искате да им сложите? Добре. Хайде кумът! Сега, много е важно на 3 да дръпнете битката. Не на 1, не на 2, а на 3. Ти си по-висок, бе. Едно. Къде е? Готови? 1, 2, 3! Високо горе за протокола всички да видят. Сега ще видите автомата. То, че се знае, но ние да го имаме и на снимка. Комички, на кой парчето е по-голямо? На булката или на младоженеца? На брата. Разбира се, че на булката, обаче ти ще направиш и ето така. Защото във вашето семейство ще командва по-красивата половина. Съгласи се с мен, това не си ти. Това, разбира се, е твоята прекрасна жена. Или знаете ли, не е важно кой ще командва. Важното е да сте заедно и да се уважавате. Ескамо семейство, от тук нататък пътят ви е един. В радост и скърби се заедно бъдете. Пожелавам ви на добър час по прекрасния път на живота. А тази вечер искам да ми обещаете едно единствено нещо. Да се забавлявате много на вашата голяма, щура, луда сватба. Обещавате ли? Тук са дошли най-близките ми приятели. Те са отделили най-ценното – времето си. Уважили са ви и са дошли тук при вас, за да празнуват вашата голяма любов, вашата сватба. Обещавате ли да се забавлявате от сърце на вашето сватбено тържество? Дами и господа, обещавате ли студио Иванови да не познава по-весело тържество от вашето? Много ясно, че обещавате. За вашето добро настроение тази вечер ще се погрижи най-добрият оркестър с участието на най-добрите Феката, Алекси и Валентина. Аплодисменти за тях, които с нетърпение ще очакват вашите поздрави и пожелания към новото семейство, към техните кумове, към техните родители. Пожелавам ви наистина една страхотна веселба, една наистина страхотна сватба. А сега дойде моментът, в който младото семейство ще сътвори своята приказка с първият си сватбен танц.